подготовката. Стоян Колев взе вече една победа, а и най-после колата му е конкурентоспособна на другите от група А. Бегачката е ревизирана, има достатъчно гуми и от Елбена започва походът на Колев-Манолов към националната титла на рали. Моторът изигра лош номер на Илия Царски в Русе, но за най-голямото ни рали той е амбициран да запише добро класиране, след като и неговата ланча е ревизирана. Все още има какво да оправя по колата си пилот номер 1 за 97-ма Стефан Георгиев. Той пропусна писта Приста, за да си даде още една седмица за работа по полустарелия Форд. Още от зимата върви слух, че Тихомир Златков ще подкара самолет от група А. Дни преди Елбена мълвата се усили. Колата вече била в България и била сериозно подготвен ескорт RS Cosworth от група А, взет от Англия. Ако е така, българските надежди за победа се увеличават още една, а и заявката на Тихо и Кети за Елбена е точно такъв автомобил. Все още чака своя Ford Escort VRC също от Англия и Ясен Попов, който от днес трябва да тренира, за да е напълно готов за новата за него бегачка. Димитър Илиев и Григор Колев финишираха на 22-ро място в генералното класиране на рали Пиянкавало, второто състезание с коефициент 20 от Европейския шампионат. Първите 10 места са заети от италианци, а победител стана Делавилия с Subaru Impreza VRX. Младия български екипаж с Peugeot 306 S16 завърши на 29 минути и 42 секунди от първия след 22 специални етапа и 1200 км пробег. Това е първо участие на български екипаж за годината в шампионата на континента и Илиев Колев са 17-ти в група А и 7-ми в Формула 2. От всички автомобили в групата с две задвижващи колела, Митко Илиев е най-добре класиралият се участник, който пилотира Peugeot. Българският екипаж успя да победи всичките 21 пилоти, които участват в едномарковия шампионат на Peugeot.